Здравейте, геймфелове, не сме се виждали от адски много време, за което наистина много се извинявам, но това се дължи на това, че всички от нас работим, постоянно графика ни е затрупан, не оставаше време за FIFA, но сега съм ви подготвил един драфт и всичкото отгоре може да видите и на екраните ви. Изиграхме, мисля, че да, и 30-те мача ги изиграхме на Уикенд лигата, като спечелихме 14 от тях, така че ще има и някакъв пак опенинг. В Division Rival сме с Division 2 и там също ще има награди, които ще отваряме с вас. Така, добре, сета, преминаваме към драфта. Коя схема на мен ще ми е най-удобна обаче? Ей тая мисля, че е добра. Така, нека видим капитана на отбора. Креспо! Верно е Креспо. Добре, вземем Креспо. Така, почваме с икона. Много добре. Сега видим Хамес, но Ериксен. Кой между двамата да взема? Май Ериксен ще взема, понеже е от английското, а знаем, че в английското има по-добри играчи. Да видим и другия ни централ атак мид, кой ще сигурно ще е Ланзини. Да може да ги вържем, както и на всичкото отгоре, че са аржентинци с Креспо и ще направят зелената връзка. Кастро. Просто ще бъде заменен с някоя резерва. Добре, Мохамед Салах, това е да сега върви добре. Имаме бързо крило от Ливърпул. Съотборника му. Дали да вземем обаче Филипе Андерсън, кой от двамата е по-силен. Със сигурност Мане е по-добър избор, но пък Филипе Андерсън е адски бъга. Не, ще вземем Мане, няма как да не вземем Мане. Филипе Андерсън е може би сигурно бюджетната му версия. Добре, вземем Маркос Алонсо, да вързваме BPL играчи, няма да правим хибриди, няма да рискуваме на драфтове. Тук да стана тежко. И ще взема Маркано от 68 на опонентите, други са 57 с скандално бавно. Касаресен, да. Няма какво стане. И както приказвах, че няма правим хибрид, играта просто лала. Между другото Лала много го харесват. Всички играят с него в Уикенд лигата, който играе, знае. Взимаме го просто е така. Добре, Ханданович, това е добре изглежда така. За сега няма да купим другия вратар, нека видим някой защитник. Джорди Алба, добре. Доста добра картичка. Взех някой друг. Какво става тук, бе? Каналаро вземе, няма какво го мислим въобще. Даже е така. Перфект. Сега ако вземем... Не, няма как да стане. Тук въобще не го мисля. Дъглас Коста. И той няма с който да вземем Дъглас Коста за резерва 90 и много пейси машина, но дори не видях колко. И Лишич. Трябва ми някой да играе тук по-силен. Да, по-силен нямах предвид момчетства тук. И Ланзини трябва, и Ланзини трябва да се смени с някой скандал, да не. Добре. Тимо Вернер. Да бях взел Горецка нещо да го вържа. Ай, стига бе! Бен Дейвис. Май взема Гарет Бел, ще го слона място на Ланзини, няма как почне матч. Добре, няма да мисля още за място. Анданович се е перфектен. Ами хора, това е което успяхме да като отбор да сгубим. Както видяхте, не направих почти никакви промени, не се получи това, което бях замислил.
да сложа Дембеле и Джорди Алба от лявата страна. Реших да остана с Мане и Маркос Алонсо. Опонента ми има силна атака, да. И това е проблема, че така и не ми се паднаха халфове, които да сменя. Трябва да играя с Кастро и с кой беше другия, Ланзини. Да, мисля, че трябва да жертвам две от смените си, за да успея да съм нещо по-добро. Какво извеждащо подаване, дами и господа! Ердан Креспо не греши. Само да няма бътън дилей, то страшно. 10 на 0 да го бе. Гарет Бейл! Това си мислех, че просто ще излезе, бе, хора. Какво става? Какво се случи? Ай, стани, бе, копеле! Вижте просто как си лежи човека до топката. Това в реалния живот никога няма да седи така и да лежи до топката. Това мисля, че беше пирона, последният пирон в ковчега. Тим Вернер. Пас към Креспо и Креспо няма как да сгреши, дами и господа. Няма просто как да сгреши Ердан Креспо. О, Майкъл. Петит ляв бек, който е своят централен бек. Но това Канте, просто мразя Канте. Но пък... Какво се прави? Има само трима силни играчи, което е окей. Гарет Бейл! Уф, стига бе, гредата ли бе мой? Бейл! Уф, айде наказвай! Браво бе, Гарет Бейл. Фос, няма съмнение в това момче. Уникален. Ей, това палка с десния крак. Добре, записахме втора победа, много измъчена геймфил, някак по-ви разправям. Пост беше в защита, просто отвратителен. Майко, това вече е кофти отбор. Ужасен отбор, какво ви кажа. Освен, че има Канаваро, има Ван Дайк, Фабиньо, информ. Да. Замина. О, добре хора, изравняваме. Човека, който трябва пак да нас спася е Гарет Бейл. Как я спаси тази, бе? Стига, бе, то дехията, бе. Защо ме пускаш там, бе? Вкаре! Не, хора, ще поудея, честно ви казвам. Си щупя нещо. Дъглас Коща! Човека просто разказа играта на Ван Дайк. Ван Дайк просто ми каже да не можа да стигне. Това беше тежък мач. Това си беше тежък мач, макар че пак статистиката 12 удара във вратата, на 4 удара във вратата. Да, ама Занети, Абумеянзи, тук информи. И Ван Дайк, само като видя Ван Дайк и ми тече кръв от газа. Добре, ми тече кръв. Креспо! Паузаме да бързо да вкараме Гарет Бейл.
Fucking shit. Ставай го. Мане! Мане! Стига бе, човек! Да, 10 пъти му вземам топката. Тъпия Бумеянг. Писна ми само да игра. Всяка седмица игра срещу поне 50 човека и тимата Бумеянг. Ама Ериксен ще я би! Айде, няма се отказваме. Дуспа! Да, дуспа, дай, дуспа! Ама това е положението. Копеле. Това е хора 3 на 2. По времето свършва с 3 на 2. Не, всъщност няма да свърши с 3 на 2, сега ще стане 3 на 3, защото той ще направи един кик-оф лично. Yes! Това как не беше засада, аз мисля, че е засада. Браво бе, Ериксен! То си как... Не, Тимо Вернер, не чакай, мисля, че Ериксен към Ериксен как бега така. Но... Тимо Вернер прави разликата 2 гола. Нека да я задържим възможно най-дълго. Какво му направиш на това? Нищо. Как не влезе това, бе? Айде! Тимо Вернер отново! Втори гол за Тимо Вернер! Айде Коща, да го скоща, ще погребе ли това? Да! Какво направо? Айде, момчето напуска кораба. Хора, това е едно преподаване. Rare Players пак и Gold пак. 12 Rare играча и Gold пак. И тя 12 Rare играча. Какво става? 4 победи, това ли като награда? Го видим сега, кой е? Един локаут. Няма локаут. Даже няма и бордове. Добре дошли в FIFA 19 хора. Плащате си 15 000 коинс, за да ви даде пълен шит. Нямам думи. Ето виждате, започнахме с 15 000. Дадахме си ги за драфта. Изкарахме 3000 от това, дето играхме 4-те матча. Даде един гол пак с лайна вътре и още един Rare Players пак с 12 Rare играча, в които дори нямаше бордове. Което значи, че средно по 700 пари по 12, направете си сметката ни, 100% сме на загуба. С 4 победи. Това е, хора. Надявам се поне геймплея да ви е бил интересен. Съжалявам за наградите, да много поне от Food Champions да имаме някакви по-стойностни награди. Благодаря, че гледахте. Ударете един лайк, ако ви е харесал клипа. Абонирайте се, също така можете да ме последвате и в Instagram. Както и да е. Благодаря ви още един път и чао до следващия път, до следващия драфт.